Защото много-много време един кръг нищо не решава. Много-много време има. Но наистина аз извън тези отбори, които казахме, не бих подценил традиционно неудобни съперници, каквито са Розова долина, Родопа с Кириакос Георгиев. Аз съм убеден, че Родопа ще бъде съвсем различен отбор от миналата година. Защото дори победата като гост на Цокол Марков в първи кръг показва, че и тук има амбиции. А и всеки, как Кириакос имаше този навик и в оборище да играе ролята на умряла лисица, а отбор му винаги си беше така способен да победи всеки един друг и си имаше своите амбиции, макар и тихомалко. Да, напълно съм съгласен с теб. Стефчо, и ти предлагам за това да обърнем малко повече внимание след малко, но нека първо